жандармерията да добие параван. Не сме го виждали това нещо. Само е честито Народното събрание. Нали така се казва? Това нормална работна обстановка е. Моля? Нормална работна обстановка е. А те нормални са първо. Може ли жандармерията пара по военно формирование да стоят дори погледа ми? Това се нарича затъмнение. Добавете и част от медиите. Добавете и капанарщината на отворените национални музеи. Как ще я караме тук? Чингета, запиета, КГБ-та, мекерета. Искаме лустрация и нормален живот в тази държава. Да се отвоюва от мафия, от мутри, от олигарси. Защото иначе децата ми ще избягат. При първа възможност и вие. Какво бихте правили? Страна с затихващи функции. Задайте един въпрос на ваш мъжа на държавата, Майя Манолова. Така ли ще се управляваме? Днес от актуализацията на историята се случи. Нормализация в държавата. Тие хора няма сам от народа, няма сам и от Господа. Това са безродници. В момента жандармерията е като ничери. Кого пази, от кого го пази? Не ви гласува на актуализация на историята според вас. Проблема не е в 1 милиард, а останалите милиарди по министерства. Докато ги разпределят икономически, кой, колко и кога, за да им ги върне пролетта, и май нашите избори. Те са готови. Вие сте по канала ред. Искам концерта на Pink Floyd да гледат всички политици. Бутане на Берлинската стена. Да не ни изкарват топ идиотите на света. Ние сте хора с умения, с интелект. На хубаво място сме. Българските управници са кучки и задници. Благодаря ви. Аз съм телевизия, това е много голяма грешка, че махнахте петър. Петър, че махнаха радио. Много уважаван човек. Въпреки, че все имаме спортни софтуер различни, тя беше много коректна. За разлика от други телевизии, Така, уважаеми зрители, много е шумно около Снежана Петрова. Чувате как се бият и се удрят тъпани, барабани, надуват се свирки и каквото още може да се доседите. И разбира се, паралелът, какво се случва пред президентството. Сменяме веднага надписа и вместо "Данс with me", голямото посрещане, пишем другото, а именно контрпротест в подкрепа на кабинета Орешарски или в случая протест срещу действията на президента Росен Плевнелиев. Защото, както и го наречем, тези протестиращи държат такива плакати, такива транспаранти, оставка, импичмент или изритмент, както се изразиха острумно в вчерашния ден. Искам само да ви цитирам една информация. На сайтът на Министерството на вътрешните работи на МВР няма все още някакви официални данни относно това как са стартирали протестите в днешния ден, какъв е броя на полицаите и органите на реда, но ще си позволя да цитирам BTV, които буквално преди секунди казаха, че има 1700 полицаи. 1700 полицаи, от които поне 900 са дошли от провинцията. Ето и тази кръгла маса пред президентството, която присъства и днес, и отново се събират подписи и подписки. Сега обаче се насочваме към нашия репортер пред президентството Кристина Бозева, тъй като виждам, че броят на протестиращите пред президентската институция се увеличил двойно. Хриси? Тома, здравей от мен отново. Потвърждавам твоите думи. Наистина броя на протестиращите пред президентството от предното ни включване мога да кажа, че е 2 пъти по-голям.
Това, което можем да видим тук е вече и деца с лозунги. Ако на протеста, който е пред Народното събрание, се вика оставка срещу кабинета на Орешарски, тук контрапротестиращите, които го подкрепят, викат оставка срещу президента Росен Плевнелиев. Зрителите на канал 3 сами могат да видят лозунгите на протестиращите, които задават въпроса защо президентът ги мрази. Както сами може да видите, ситуацията тук наистина започва да наподобява като тази на жълтите павета на площада пред Народното събрание, но аз веднага ще отидя към някои от протестиращите, за да ги попитам защо са тук и какви са исканията им и какво смятат за ситуацията, която се случва на площада пред Народното събрание. Здравейте! Кажете ми за вашите искания днес тук и защо лозунга ни е такъв. Долу, президент. Не сме за него. Не сме за него. Не сме за него, бе. Долу. Ама той много логичен е лозунга. Той много ясно говори, че той една част обича, симпатизира и на бедните, нали бедните, защото той богатия не може да има любов към бедните. Иначе няма да бъде богат, ако обича бедните. И той мрази другите. Той сам го каза, че уния са умни, обаче не знае, че ние сме разумни. И по-важно да бъдем разумни и сме дошли с нашия разум тук. И затова искам оставката на президента, който не знае как да обедини хората, който единственият му лайк тук е да ги разделя, за да може да владее. Разбирате ли? Президентът е президент в 1333 годишната от историята на България. Сега ще честваме. Никога държавата не е имала такъв страхлив президент. Никога. Разбирате ли? И веднага ще подам аргумент. Жельо Желев направи Боянските ливади. Противопостави се на СДС. Петър Стоянов се каза, Иване, кажи си. Първанов се опита да прави своя партия. А този президент е така обсебен от аурата на Бойко Борисов, така обсебен, че него го е страх да диша. Разбирате ли? Той се е селил такава сорта партия, че неговите хора просто са умни, но не могат да изразят себе си от страх. Знаете ли какво значи страх? Страшен. Тук хората идват да се подписват със страх. Все още има страх. Разбирате ли? И единственият начин България да се освободи от така наречения гнев е президента да си подаде оставката. Знам се. Кажете ни, протеста в момента нараства, хората, които идват тук, стават все повече. Колко хора очаквате да дойдат все пак? Вижте какво, нашия протест не се изразява в цифри. Той се изразява в идейност. Силата на идеята е да има добронамереност към народа, за да може той да работи свободно и спокойно. Разбирате ли? Числеността не е фактор, разберете го. Техниката ви казва, че вече, че там като са много, какво е толкова? Направихте ли нещо за 2 месеца? Нищо. По-скоро ние събрахме над 1 милион подписи. Добре, много ви благодаря. Аз се насочвам към други млади хора. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Голяма изненада е за това, че има млади хора днес на протеста. Кажете вие защо сте тук? Омраза ми да ни управляват само глупаци. Кой визирате под глупаци? Като господин Плевнелиев, Борисов, Орешарски, само корумпирани хора ни управляват за момент. Добре, и вашите искания какви са? Да се оправи един път за винаги тази държава, не през 4 години да ни управляват еднакви хора. Смятате, че държавата ще се оправи, ако Росен Плевнелиев, президента на България, подаде оставка, така ли да разбираме? Така мислиме поне, да се надяваме да се оправи. Какво ще направите от тук? Смятате ли да отидете на протеста пред Народното събрание, където да продължите с тези свои искания, ако намерявате да останете тук? Ако не се свали това правителство, ще отиде много ясно. Разбира се. Добре, много ти благодаря. Аз се насочвам и към група други млади хора, където виждаме още лозунги, офшорски. Иди си с мир. Здравей! Ето, уважаеми зрители, виждате, че има хора, които скандират, които държат лозунги, но не желаят да покажат своите лица. Това, което е много любопитно да кажа тук, е, че
Масивното полицейско присъствие, което беше на предното ни включване, вече го няма. Полицията е със значително по-малък брой, но пък хората се увеличават наистина с всяка изминала минута. Виждам още хора с лозунги "Здравейте!" Кажете ми, защо сте тук днес? На един човешки протест против едно незаслужено вето. Желаеме президентът да се извини на нацията и да върне ветото си. След като смятате, че ветото е незаслужено, какво очаквате да стане сега в 10 часа в Народното събрание на извънредното заседание? Мисля, че на разум и пак разум. При всички положения вето ще бъде отхвърлено. А ако това не се случи все пак, какво мислите да правите? Ще продължиме да протестите си до победа и подкрепа на кабинета Орешарски. Добре, много ви благодаря. Здравей! На колко години си? На 11 години. Кажи ми, защо си тук, с който иде? Ами с баба ми. С баба. Държиш в ръцете си лозунг, на който пише главните изборжи на Република България и виждаме на снимката, разбира се, и президента. Какво искаш да кажеш ти с лозунга в ръцете си? Ами... Ти си виновен, да. Добре, благодаря ти, за да не притесняваме и друго малко. Че са виновни. Това ми се стори, че каза това дете, май някой му подсказа. Струва ми се, че не е много неясно това какво прави там, но е с баба си. Бабата със сигурност е доста по-оправна. Шах с пешката, едно друго момче ме матира лично мен с коментара си, след като Хриси го попита какво правиш тук, срещу кой си, срещу какво си. И това момче каза: "Ми омръзна ми и от Плевнелив, и от Борисов, и от Орешарски." Добре, нали, в момента това уж е контрапротеста. Те са против Плевнелив, а пък подкрепят кабинетът Орешарски. Прави ми впечатление, лично мое мнение, макар че от това, което виждам от Хриси, е, че има хора, които не са много наясно какво точно се случва там и какво правят. Има хора, които държат плакати с лозунги, да, ама не искат да говорят. Видяхте и други, които пък си крият лицата и не искат да си подават оставката. Онова въпросно момче, което предполагам ви е направило впечатление, изпъкнал със своя коментар, пък още каза: "А ако не се свали това правителство, да, ще отидем пред парламент." Няма значение, без повече коментар около неговите думи. Само да ви кажа, че депутати и министри започнаха вече да влизат в парламента в 10 часа. Между другото, в момента забелязвам... Не, извървах се... Не, точно така. Виждам, че част от протестиращите тук пред президентството вече се отправят, на мен поне ми се струва, към Народното събрание. Хриси, чуваме ли се още? Това чуваме се. Мога да ти кажа, че на няколко пъти покрай президентството, на тротуара между Министерски съвет и президентството минават много големи групи от хора, които за кратко време се спират на контрапротеста, но след това продължават в посока Народно събрание. Точно в момента виждаме такива две много големи групи. Сега ще проследим с колегата дали ще се спрат на протеста, който се опитваме ние да отразим. За колко време ще се спрат, ако го направят, и дали ще продължат в посока Народно събрание. Това се случи няколко пъти, което ни показва, че една информация от сутринта, която върви в интернет пространството, че ще има организирани протести от страна на ДПС и БСП, ще преминат по жълтите павета. Здравейте, добър ден! Къде идвате? От Джебел казват, че идват, не са много склонни да разговарят с нас, но аз ще се опитам да попитам и други. Здравейте, добър ден! Откъде идвате? От Кърджали. От Кърджали? С какво дойдохте? С автобус. С автобус. Това е някаква организация или кой ви доведе? Кой ви покани да дойдете днес тук? Защо не останете да протестирате в Кърджали? Ами, каза тук да се събраме всички. Кой каза? Идва негови идеал е тук. Затова е дошъл. Ние разбираме, че идеала е тук, но кой ви организира? Ами тази къбета. Добре, ето виждаме,
че наистина има някаква организация на протестиращите. Очакваше над 2000 души. Ето, и- Те може и там да са по-малко от нас. ето сега казват, Над 2000 души се очакват. че се очакват над 2000 души. Очакват се над 2000 души, а нашата информация е, че се очакват около 5000 души. Но по информацията, която имаме ние от електронната мрежа, и ще са автобуси с хора около 5000. Това ще се опитаме да проследим, но си личи, че хората са организирани, че са събирани от кметове, и че част от тях дори не знаят защо са тук. Исках да го кажа и малко по-рано, защото наистина има хора, които са тук, но не знаят за кого да викат и какво да викат. Самата аз станах свидетел на подобен частен разговор, в който трябваше да се дадат напътствия на хората какво да правят. Оставям на зрителите на канал 3 сами да преценят какво се случва тук и сами да направят своите изводи. Здравейте, добър ден! Има хора, които просто отказват да разговарят с мен и да дадат отговор на въпроса ми с кой и защо са тук. Здравейте, добър ден! С какво дойдохте днес? С половин дела. Защо? Кой ви организира? Никой. Никой не ви организира. Трябва да ни организира. А защо сте тук? Подкрепяме правителството. Подкрепяте правителството, а се спирате... Че трябва да работи това правителство. Какво е това? А се спирате тук на контрапротеста, защото подкрепяте тяхното виждане за оставка на президента. Така ли да разбираме? Да. Здрасти! Наистина хората от тези хора, които току-що дойдоха на няколко групи, отказват да ми отговорят на въпроса защо са тук. Някои чука вече, че един-двама признаха пред камерата на канал 3, че са организирани от кмета и те започнаха да не ми отговарят. Здравейте, имате ли намерение да отидете към Народно събрание, да се слеете с другия протест? Сме за сега, тук сме. Ето и отговор на друг важен въпрос днес. За сега ще се спрат на контрапротеста на Дондуков 2, но може би след това ще продължат в посока площада пред Народното събрание. Здравейте! С какво дойдохте днес? Откъде сте? Кържали. От Кърджали. С какво дойдохте? Подкрепяме правителството на господин Орешарски. Добре, добре, но с какво дойдохте? С автобус, естествено. А ви организираха или? Не. И сами сме се организирали и всичко е платено от нас. Добре, благодаря ви. Ето и друг отговор. В далечината виждам още две групи с протестиращи, които все още не е ясно дали ще останат на контрапротеста или ще продължат надолу, но по мое мнение те са точно за контрапротеста. Ще се опитам да представя. Добре, Хриси, благодаря ти. Ти ще продължиш да следиш събитията пред президентството. Уважаеми зрители, виждате какво се случва пред президентството там. Те първа идват още и още големи групи от хора. Това, което успяхме да разберем, че един от Джевел, другите са от Кърджали, предполагаме от различни краища на България също така. Според един от протестиращите казва, ние ще се съберем над 2000, даже ще сме може би повече от тези пред парламента. Това каза един човек. Друг обаче се издаде и каза, кмета ни организира, казаха ни всички тук да се съберем. С автобуса идват голяма част от тези хора, разбира се, не мога да твърдя това за всички, но поне от тези, които Хриси спря за интервю или пожелаха да говорят пред нашата камера, с такива впечатления оставаме. Само да ви запозная с това какво се случи преди минути, когато депутати и министри вече започнаха да влизат в парламента, когато в 10 часа стартира това извънредно заседание на Народното събрание. Михаил Миков бе спрян от журналистите и от медиите на входа и на влизане в парламента. Чувствате ли се уютно, го попитаха. Той отговори риторично, вие чувствате ли се уютно, пазейки ви и пазени от жандармерия. Мая Манолова също бе спряна за интервю и тя заяви: стъписвам се от омразата на някои хора, съжалявам ги, каза още тя.
По-късно ние също ще се пренесем в Народното събрание, за да проследим какво ще се случи там и как ще протече гласуването, приемането или отхвърлянето на актуализацията на бюджет 2013, дълго дискутирана, превърнала се в скандална тема. Разбира се, искам да ви осведомя, че сега ще се разделим за рекламен блок от 15 минути, след като може да останете с всеки ден с Роси, но при нещо извънредно, каквото и да било към ситуации от президентството или парламента, във всеки един момент ние ще можем да реагираме и ще прекъснем предаването всеки ден с Роси, за да можем да ви информираме относно това какво се случва във всеки един миг. Тези протестиращи, някои от тях казаха, ще останем пред президентството, други казаха, че от президентството обаче ще тръгнат към Народното събрание. Още веднъж призоваваме за мирно шествие, за мирни протести, да не се стига до провокации и всичко да протече напълно в реда на нещата в днешния ден. Толкова за сега от нас. От 8 часа предаваме директно и пред Народното събрание, площад Народно събрание, и пред президентството с паралелни включвания. Спираме сега за реклами и още веднъж ви потвърждавам, че във всеки един миг, когато се случва нещо извънредно, отново ще направим директни включвания.